Слава на Бога, брати и сестри, продължаваме да разглеждаме дарбите на Святия Дух. И така, 12 глава, първото послание на апостол Павел, 10 стих. Други му разни езици, а други му да тълкува езици. И сега ще прочетеме от няколко места, защото тук се води, не тук, по принцип против говоренето на езици. И ние трябва да говорим истината, тия, които ги отричат, да се свестят и да се опомнят. Когато настана ден Петдесетница, те всички в единомислие бяха заедно. И внезапно виде шум от небето, като че идеше силен вятър и напълни цялата къща, дето седяха. И явиха им се езици, като че огнени, които се разделяха и се спряха по един на всеки го от тях. И всички се изпълниха с Дух Свети и наченаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше да изговорят. И в Йерусалим се намираха юдеи, човеци на Божни от всеки народ под небето. Когато стана този шум, събра се много народ и се слиса, защото всеки ги слушаше да приказват на неговия говор. И всички се чудаха и маяха, думайки помежду си, тия, които говорят, не са ли всички галилейци? И как слушаме всеки своя си роден говор? Ние, партяни, мидяни, еламити, жители на Месопотамия, Юдея, Кападокия, Понт и Асия, на Фригия и Памфилия, на Египет, Ливийските острови, съседните на Киринея и дошлите от Рим, както юдеите и прозелити, критяни и араби, как слушаме тях да говорят на нашите езици и великите Божи дела. Всички бяха смаяни и в недоумение. Думаха един другим, какво ли ще е това? А други се присмиваха и думаха, със сладко вино са се напили. Тогава Петър се изправи с 11-те, издигна глас и почна да им говори, мъже, юдеи, вие всички, които живеете в Йерусалим, нека ви бъде известно това. Внимавайте на думите ми, тие не са пияни, както вие мислите, защото е третият час през деня. Но това е реченото чрез пророк Йоелия. И ето, последните дни, казва Бог, ще излея от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчестват, младежите ви ще виждат видения и старците ви ще сънуват сънища. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излея от моя дух и ще пророчестват. И ще покажа чудеса горе в небесата и личби долу на земята, кръв и огън, дим и пушек. Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи велики и славен ден Господен. И тогава всеки, който призва името Господне, ще се спаси. Това е нещо, което Господ предупреди, когато изпрати апостолите, е записано в Марка 16 глава 17 стих. А повярвайте, ще ги продължават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици. Ще прочетем още няколко места. Ще говорят на нови езици. Така, вървиме натам. Осма глава, Деяния на апостолите. Като чуха апостолите, които бяха в Йерусалим, че Самария приела Словото Божие, проводиха там Петра и Йоанна, които слязоха и се помолиха за тях, за да приемат Дух Святи, защото той не бе слязал още нито върху едного от тях, а само бяха кръстени в името на Господа Исуса. Тогава възлагаха върху им ръце и те приемаха Духа Святаго. И там историята, знаете, с Симон Магьосника,
и той пожела да има тия неща, с това няма да се занимаваме. И сега отиваме на 10-та глава. Така. Пак е на Деяния. Деяния на апостолите. И ние сме свидетели на всичко, що стори той в юдейската страна и в Йерусалим и как го убиха, като го повесиха на дърво. Него Бог възкреси на третия ден и даде му да се явява. Не на целия народ, а нам, на предизбраните от Бога свидетели, които ядохме и пихме с него след възкресението му от мъртвите. И заповяда ни да проповядваме на людите и да свидетелстваме, че Той е определен от Бога съдя над живи и мъртви. За Него всички пророци свидетелстват, че всякой, който вярва в Него, ще получи прошка на греховете чрез Неговото име. Докато Петър още говореше тия думи, Дух Свят излезе върху всички, които слушаха Словото. И вярващите от образените, които бяха заедно с Петра, се смаяха, че и върху езичните езичници се изля дарът на Светаго Духа, защото ги слушаха да говорят на разни езици и да величаят Бога. Тогава Петър каза, може ли някой да възпре да се кръстят с вода тия, които преха Дух Святи, както и ние? И заповяда им да се кръстят в името на Исуса Христа. След това го помолиха да прости от тях няколко дни. Продължаваме 19 глава от Деяния на апостолите. Докле Аполос беше в Коринт, Павел премина през горните страни, дойде в Ефес и като намери там някои ученици, каза им, като повярвахте, приехте ли Светаго Духа? А те му отговориха, нито сме и чули дали има Дух Свети. Той им рече, а в какво се кръстихте? А те отговориха, в Йоановото кръщение. Павел каза, Йоан кръща вас покайно кръщение, казвайки на народа да вярва по Онова, който иде след него. Сиреч в Христа Исуса. Като чуха това, те се кръстиха в името на Господа Исуса. И когато Павел възложи на тях ръце, слезе върху им Дух Свети и те почнаха да говорят на разни езици и да пророчествуват. Амин. Така, може да се не. Първото слово преди откровение, откъде беше? Първо. Първото е втора глава от Деяния на апостолите. Защо ви прочетах тия места? Има много богослови, учители, пастири, служители, които биха искали 12 глава от Коринтяните изобщо да я няма. И особено 10 стих. А други му дарба да говорят езици, а други му да тълкуват езици. Тия дарби, двете дарби не могат да върват отделно. Защото ако няма говорене на езици, какво ще тълкуват? Значи трябва да се говорят езици, за да се тълкува. За да се тълкува. Но богословите казват, това е било за едно време. Не е за едно време, защото ние сме свидетели, че тия дарби продължават както и днес. Защо? Защото Исус Христос е същия вчера, днеска и вовеки. И Той е казал, Той, оние, които отричат езиците и тълкуването на езици, действително се отричат Исус, защото Той говори. А повярвалите ще ги следват тия знамения, ще говорят на нови езици, ще говорят. Харесва им, не харесва им на пастири, на свещеници, на владици, патриарци, папи, които отричат говоренето на езици. Но Исус го казва. Исус го казва. Имало фалшиви езици, ама има и фалшиви пророци, има фалшиви учители, винаги има фалшиви. Дявола се старае да имитира нещата. Тя сестра Здравка, тук ми даде да прочета ни откровения там. Дявола, когато дава откровение, той трябва да се легитимира.
Много интересно откровение. Аз сестра вижда, че идва един ангел, качва ангела на един облак, вижда грабването на църквата, а тия, които останали, дявола ги грабал и ги фърлил в огненото езеро. Вие така ли вярвате, че дявола ще фърля хората в огненото езеро? Нема дявола да фърля в огненото. Бог ще хвърля. Самия дявол ще бъде хвърлен в огненото езеро. Ето почерка на дявол. И това се разпространява и се печати, и се пръска по хората. И от техната църква 1000 души били грабнати 8 души. Другите право падат. Ще дойдат лъжепророци. Всякакви фалшиви учители ще има. Всякакви. Но аз ви казвам, който е против езиците, е против Божието Слово. Защото има хора сега, нали? Има тук, има хора, които могат да потвърдат, че по някои църкви там се говори, не ходете при Петър Велев и не го слушайте, той не говори истината. Той говори за някои си езици. Ама нема той, Бог говори, Исус говори за езици, аз не говоря за езици. Исус го казва. А повярвалите ще говорят на нови езици. А това, че те не говорят, не значи, че нема такава дарба. Що ми е записано тук, тя има. Тая дарба я има. Имало я е, има я сега и ще продължава да я има до кога. Ама апостол Павел казва, езици ли са ще замъкнат пророчество или ще престанат. Да, така е, ама кога? Когато идеме горе, там не ни трябват ни езици, не ни трябват и пророчества, защото ще видим всичко както е. Сега виждаме нещата мрачкаво, като през огледало. Тогава ще ги видим и както са. И тогава няма да имаме нужда от никакви дарби, защото тия дарби са дадени за усъвършенстване на вярващите. За усъвършенстване на вярващите. И тия, които отричат дарбите, не могат да стигнат много далече. Ама ние сме новородени. И колкото сте новородени? Какво значи един новороден човек? Като се роди едно бебе, какво става? То се роди едно бебе. И едно бебе, духовно бебе, по същия начин и в духовния свят. Ражда се едно духовно бебе и то сега трябва да расте. И като расте се учи да говори, учи се да гледа, учи се да на най-различни да чувства. Постепенно се учи. Какво трябва да стане? И трябва да се научи. А как ще се научи, ако Господ не му помага и не му даде да знае и да разбира? Така че всичко това се дава от единния дух. В 14 глава ние ще стигнем и до нея. Апостол Павел, нали, говори там, желал бих всички да говорите езици. Е, може ли да са отменени езиците, когато апостол Павел желая всички човеци да говорят? Макар, че в 12 глава ще прочетем и там, че казва всички ли са пророци, всички ли са учители, всички ли говорят езици, всички ли са тълкователи. Не са всички. И тук е пък грешката, нали, на некои проповедници, които казват, който не говори език, няма да види лицето на Бог. И апостолите некои няма да видят, или некои, които са били пророци, или които са имали изцелителни дарби, това няма значение. Важното е, че не са говорили езици. А говоренето на езици е най-малката дарба. Защото он, който тълкува, е по-голям от той, който говори език. И он, който пророкува, е по-голям от той, който говори език. Какво става с духовното бебе? Научава се първо да казва маме, мамо, тате, мамо и така и почва да говори. Но той си е духовно бебе, той трябва да израсне. Той трябва да израсне. Но това не означава, че новороденото не трябва да говори. И казвам това не защото искам да осъждам някой или аз съм свидетел, аз имах колега, Асен Захарев се казваше много добър човек. Учтив, внимателен, любовилен, бай пешо, какво правиш, как си? Обаче отишъл на НДК-то, на некой го поканил, завели го там на богослужение. И той се връща в право, така ходих там при едни, вика луди. Какви луди, бе? Ами вика, говорят, некои езици, вика. Викам, Асене, не се присмиви, защото това е Божия дух. Това е Святия Дух, ще покулиш, Святия като ти шамароса, не знам къде ще стигнеш. А, няма да стана, бе, това е глупа работа. И продължава да говори.
И изведнъж го стисна нещо за гърлото, закараха го. Тук Пернишко има някакъв институт за гръдно болни, някакъв много хубав въздух имал там в дефилето. И оттам го докараха умрял. И когато бехме на погребението му, моят началник Стефан Куликов казва, той, който върви след ковчега на Асенчо, е брат му, той е началник на Трето районно на времето, нали, беше по комунистическо време. А той е началник на Трето районно беше казал на брат Атанас Рейзов. Брат Атанас Рейзов работеше в управлението на железниците и в управлението на железниците хванаха един вагон с двойно дъно и вътре беше пълно с библии. И тия библии ги закараха в вагоностроителния завод и ги изгориха в пеща. И като изгориха библиите, започнаха една след друга катастрофи по ЖП-то. И уволниха маса хора от ЖП-то, но най-напред уволниха вярващите, че те били виновни. Нали? Вярващите са виновни за санат тия катастрофи. И когато го разпитвали Атанас Рейзов, началника на Трето районно му казал, твоя приятел Петър Велев ще го побъркаме и ще го пратиме в лудниците. Но се наложи заедно с него да участваме на погребението на брат му. Това прави Господ. Аз не се радвам за Асенчо, че е заминал. Но не може да се подигравате с говорене на езици, защото ще изядете шамарите. Не може, защото това е утешителя, това е Святия Дух. Той дава тия езици. Може ли сам да си бърбори някой? Той може да си бърбори. Ами те века са като децата, как говорят. И сега, имало също така дервиши от исляма и от будизъма монаси, дервиши са ислямски монаси, които също говорили езици. Но аз ще ви разкажа един случай, четах за един българин, журналист, който неговия син заминал за Иран, ако не се лъжа, тук имам един баща му иранец. Радваме се, че има такива хора от Иран, от Ирак, откъде добре дошли, да се молим за тях. И там имало някакъв манастир, дервишки манастир, ислямски, и казва, сина му отишъл там. И той отива там. Това го разказва този нашия българин журналист. И като влиза вътре, казва, едни специално направени от ламарина такива тави, наредени и всички блъскат по тавите. И огромни барабани и топани, бум, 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 бум. Всичко блъска по тия ламарини и по тия топани. И почват да играят, да беснеят, да скачат, вика, и почват да се мушат. И той е снимал снимки, съжалявам, не знам къде отиде тази книга. Муши се от тук едно, шило излиза от тук, муши се от тук през корема, шилото излезнало от там. Забива си мечове в гърба, в краката и той попитал там началника на дервишите, може ли аз да си забия един нож, вика в бедрото, вика заби си. И аз, вика, си забих един нож, абе никаква болка. Ножа мина през бедрото ми, обаче той дервиша му вика, ама като излезеш от манастира, да не вземеш пак да си забиеш, вика, ножа в бедрото, защото може да си заминеш. Това чудо ли е? Чудо е. Ама от Бога ли е? Аз не вярвам да е от Бога. Правят ли чудеса магиосници? Ама правят. Правят. Ама това не значи, нали, че ние трябва да отхвърлим Божите чудеса и Божите знамения. Така че езиците са нещо реално. И хората, които говорят езици, да не се плашат, защото тия проповедници, нали, казах ви тук случая, дойдоха тук 23, седнаха отпред, брат Петре, отидахме на църква, беше Господ на трапеза, минават с хляба и каза, говориш ли език? Не, не може. Ти говориш ли? Не, не може. Отидахме, молихме се, проговорихме език. Отидахме в една баптистка църква, говориш ли език? Да, не може. Говориш ли език? Да, не може. И какво да правим се?
Защо не може? Защо? Значи, само които говорят езици, може да взимат от Господната трапеза. Така ли каза Господ Исус Христос на Тайната вечера? Какво каза? Разделете това помежду си. Пийте от тая чаша всички. Кой от апостолите тогава говореше език? Ни един. Никой не говореше. Разделете това помежду си. Кой има право да участва? Той, който вярва, че Исус е Син Божий, умрял на Голгота на кръста, възкръснал за Неговото оправдание и е сключил завет. Има водно кръщение. Той може да участва. Другия още не е в това общество. Той не е в Божието общество, он е който не е кръстен. Сърдете ми се колко искате. Сега война се води по църквите из България. Петър Велев е казал да се кръщават деца и младежи. И се карат там и са се разделени. Едни казват, е, в Пещера има разправи, обаждат ми се там. И сега ние се молим за Пещера, защото си ми кажа този пример. Казвал съм го, но се повтарям. Една нощ сънувах сън. Иди във втора 50-на в Хаджи Димитър и кажи: на летището ще стана катастрофа и ще загинат много хора. Църквата да се моли да се предотврати тая катастрофа. Един пастир ще стане и ще те прекъсне и ще каже: не занимавай църквата с политика. Ти го попитай. Приемаш ли отговорността върху себе си? И аз отидах, огледах се, там няма други пастири. И казах това съновидение и наистина от първи ред стана един пастир, вечна му памет, Георги Годжеров. Не занимавай църквата с политика, глупости, какви катастрофи ще станат. И брат Тодор Енчев каза: брат Петър, не може да се занимаваме с тия работи, няма да се молим за такива работи. Сутринта стана катастрофата, загинаха много хора на аерогара София. Между които Паша Христова, знаете некои от вас, и един мой приятел Папи загина там. А Стоянчо, също мой колега, беше изключил, самолетът се е забил така на пистата. Пламнал е, започнал да гори и той от задната врата е скочил 10 метра високо, чупил си е крака, но остана жив. Другите изгоряха. Защо ви го казвам? Кой ще плаща сега за кръвта на тия хора? Когато ни изправи на съд и Господ каза: казали им, казах им, защо не се молихте? Еми, мислим, че той се занимава с политика. И сега се обаждат от Пещера, от две жени. Едната се обажда и казва така: брат Петре, сънувах сън, бягайте от Пещера. Пещера ще бъде изгорена. Взимайте си багажа и бягайте. И ние, вика, взимаме куфари и бягаме. Излезахме там на вилната зона и виждаме Пещера гори. Друга сестра вижда, сънува сън, също чува глас, Пещера ще бъде изгорено. И виждам от небето лети едно небесно тяло някакво и когато наближи по-близко, видях, че това е един горящ кръст. И този кръст се заби в турската махала, където е, вика, там има някаква православна църква, Света Петка. И пламна цялата Пещера, заби се там и града пламна. Какво направим, брат Петре? Ще се молиме ние, молете се и вие. А не знам дали имат откровение, но една от сестрите казва: ами Бог търси 10 души праведници в България, които да се помолят за Пещера. Ако не се намерят 10 души праведници, Пещера ще бъде изгорен. 10 души! Чувате ли? Защото хиляди казва: аз съм праведник, аз съм праведник, ние сме свети. Какви свети сме? Търси 10 души праведници в България, за да защити Пещера. И ако ние не се молиме тая вечер, утре Господ ще ни изправи и ще казва: бе, ти чули тия две жени, че те предупредиха да бие, защо не се молихте за Пещера? Защо не се молихте? Ами може тия сънища да са човешки. Нема може, като има информация, като има нещо,
което трябва да се направи, трябва да го направим. Ако искате, какво остана с Йон? Отивай да кажеш на Ниневия. Няма да кажа. Бега там, опита се да бяга, отиде в морето, глътна го рибата до Яфо. Има една огромна риба, изкуствена, направена, вика, това е рибата, дето избълва Йон тук на брега, която не искал да отиде в Ниневия. И така, 40 дена обикаля улиците на Ниневия, след 40 дни Ниневия ще бъде изгорена и унищожена. И отива настрани под едно растение, хората казват под една тиква, ама не се знае дали е тиква, с широки листа. И Бог заповяда на един червей да унищожи корена на това растение, напече го жегата и он, аз знам, че ти си много милостив, много жалостив. И Бог му проговори, Ниневия се покая. Царя чу и заповяда, ни човеци, ни добитък, три дена, ни хляб, ни вода. Покаяха се. В Ниневия има 7000, които не познават левицата от десница. Не трябваше ли да ги пожала? В пещера има не може би 7000, но може да има 70, които не познават левицата. Трябва ли да бъдат изгорени заедно с другите? Не трябва. Какво трябва да правим? Да се молим. Да се молиме. И тогава Господ ще види какво ни е отношението. Защото ние много обичаме България, но като стане дума да се молиме за некои, ето има и други откровения. Сега това нямам нищо против турците. Нали ходихме в Бозовград ли беше? Там до... Бозовград. Бузовград. До Казанлък. Турско село. Евангелско село. По значение има ли сме турци, дали са българи, дали са иранци. Брати и сестри, молихме се там за изцерения, за некои имаха проблеми. Тук идваха на сестра на Джибе, нейните близки, нейните внуци, снахата, правнуци, наши брати и сестри са. Но летото от Швеция се обади един брат и казва, тук имаше в Швеция в Упсала откровение. В България турците и ромите замислят коварни неща срещу българи. Жестоко ще бъдат наказани. Това е оказано в Швеция. Жестоко ще бъдат наказани. Тия, които мислят коварни неща срещу българи. Тук са дошли на територията на България, приели сме ги, нали, говориме с тях, но ако имат коварни намерения, ще има наказание. И така да се молиме за тия турци в пещера и не само за турците, да не пострадат и тия, които са около. Но там в тая църква са проповядвали в Евангелската църква, не слушайте Петър Велев, не си кръщавайте децата, не кръщавайте младежите, не се притеснявайте. Те са, щом бащата е евангелист, щом е новороден и децата му са спасени и дават примери. Нали? Ето, тъмничният началник спаси си той целия му дом. Захей и целия му дом се спаси. Захей, но ние чухте в събота какво говорихме на Петър Дънов, баща му бил свещеник, а той еретик. На Арон синовете му са свещеници. Кво стана? Падна огън и ги изгори. На свещеник Илии, какво беше казал, какво обещание беше дал Господ на Илии? От твоето потомство никой няма да умира в средна възраст. Всички ще доживяват до дълбока старост, сити на дни. И няма да липсва свещеник от твоя род. Сега обаче, понеже ти не възпираше синовете си, а те мърсуваха около скинията и отбръщаха народа от вярата, ето, променям това обещение. Твоите синове ще умрат в един ден и потомството ти ще умират на средна възраст. Айде, сменете решението на Бога. Не може, Бог променя, Той нарежда. Защо? Нали, по наследство се
спасяват. И аз съм слушал проповеди, щом бащата е вярваш и деца и внуци, всичко отива в небето. Отива, ако повярва. Отива, ако повярва. Ако не повярва, съжалявам, няма да стане. Но ние говорим за говорени езици и тълкувани езици. Само два случая имам в живота ми, когато ми е дадено тълкуване. То се дава отгоре. Нали? Говори некой език и ми се дава това, това, това. Но вие знаете за тия тълкувания, че тълкуването не само на езици, но още в Стария Завет ние имаме много примери на пророк Данаил, който изтълкува сина на цар Навуходоносор. Йосиф изтълкува сънищата на фараона и там на виночерпеца и на хлебаря. Той ли ги изтълкува? От него ли дойде тълкуването? Какво каза Данаил? Какво каза Йосиф? Бог всемогъщи, всемогъщия Бог дава тълкуване. Затова и тълкуването на езици се дава от Бог всемогъщи. Или го имаш, или го немаш. Или го имаш, или го немаш. Свидетел съм на няколко случаи. До мене седи един добре облечен, костюмиран мъж, а до него един брат говори на език. Свърши службата и той се обръща към него и казва: «Вие откъде ме познавате?» «Не ви познавам». «Как така? Вие в коя държава сте говорили, англоязична държава сте говорили?» «Нито една. Нито една държава. Ама вие не говорите ли английски?» «Не знам една дума английски». «Ама вие говорите тайни за моя живот. Откъде ме познавате?» «Не ви познавам». «Тайни за моя живот. Не ви познавам». Аз съм свидетел на този разговор. Свидетел съм на още един разговор. В църквата Бачо Киро имаше две сестри. Едната се казваше сестра Цонка, а другата сестра Чера ли беше. И сестра Цонка имаше такъв обичай. Като се моли, или като се молиме в Пламенния познал, на Петю Майка, тя се моли на език и пее на език. На това събрание е присъствал равина от синагогата. Той е присъствал, за да види някои неща, да се запознае с християнство. И отива след службата и я пита: «Вие откъде знаете този език? Кой език?» «Ами той, дето пеехте». «Аз не го знам». «Аз не го знам». «Е как така не го знаеш?» «Еми дава ми се отгоре. Каквото ми се даде, това пея». Интересна работа. Идва той втори път. Тя пак така пее и в същото време се дава тълкование на една сестра. И тя тълкува, не превежда, искам да запомните това, че тълкуването не е превод. То е тълкувание. И тя тълкува значението на това, което сестра Цонка пее. Равина отива пред другата и казва: «Откъде знаете този език? Кой език?» «Ма вие тълкувахте това, което тая жена пееше. Знаете ли какъв език тя пее? Какво?» «Вика, не знам. Нищо не знам». Тя пее на един мъртъв халдейски език, който не се говори сега на земята. Но ние равините го изучаваме. Равините го изучават. Други не го изучават. Равините го изучават, това халдейски език. Защо на халдейски език е дадено? Защото него да го докосне Господ. И той е равин Данаил повярва в Господ Исус Христос. Дадаха му думата на Авона и аз помня думите му. Той каза: «Ако ви говоря много
Нищо няма да запомните от това, което съм ви казал. Но аз ще ви кажа едно изречение и се надявам да го помните. Винаги и навсякъде с Господа вървете. Довиждане, заминавам за Израел. А как повярва? Когато питал сестрите, брат Трайчо, имаш един брат Трайчо, е чул разговор и казал: прочети пророк Йоел. И там е писано за тия чужди езици. Прочети го там. И ето, тук е писано. Деяния на апостоли. Равин Данаил замина за Израел. И аз научих по-късно, че той там е образувал около 30 евангелски общества в Израел. Около 30. От едно говорене на език. И казва: нема нужда от езици. Нема нужда. И тук ми се обаждат едни сестри и братя, че някакви хора там от някаква църква говорили: нема да ходите на Болина Ливада, там говорят за някакви езици, за някакви дарби, нема такива работи, това е било за едно време, не го слушате това Петър Велев, и сега това семейство, което е срещу мене, са настръхнали, даже мъжа там се молил: Господи, унищи друго, то Петър Велев нека умре и да млъкне, да не лъже хора. Обаче целият му дом е болен. И сега ще се молим за него: Господи, прости му, не знае какво говори. Но ако е похулил Святия Дух, няма да има ефект. Няма, защото говорят какво не знаят и не разбират. И говорят без да знаят. Кои хора са против говорене на езици? Еми тия, които не са говорили никой езици. Те са против. Които са против тълкуванията, които никога не са тълкували? Кои са против пророчеството, които никога не са пророкували? Кои са против виденията, които никога не са имали видение? Те са против. Всичко било това от дявола. Нали? Дявола се е преобразявал на светъл ангел и всички ония, които пророкували, говорили на езици, гонили бесове, изпадали в прелес. Те били се преластили и мислили, че вече са големи светци. А Бог избира когото си иска. Избира и малки деца да пророкуват. Аз съм свидетел на такива деца, няма да ги повтарям. 6 годишни, които казаха: това ще стане, онова ще стане, и то стана. Говорени езици и тълкуване езици. За съжаление, тая дарба е занемарена. И тук пеяхме една песен, първата песен, че Исус от Отца ще ни изпрати Утешителя. И Той, който дава и дарбите, и служенията. Ние ще говорим и за служенията. Дарбите са дарба мъдрост, дарба знание. Нямат нищо общо със знанието, назубрено от книгите. Ама нищо общо. Дарба мъдрост трябва да слезе от небето. Дарба знание слиза от небето. Получава знание за някои неща, които директно идват от небето. Това е дарба. А не да четеш, да четеш и после кажеш: знам цялата глава на Исус. Какво като знаеш? Това не е знание, това не е мъдрост. Защото тая глава няма да употребиш където трябва. Това не значи, че не трябва да четем Библията. Това не значи, че не трябва да учим стихове на Исус. Трябва. Но Святия Дух може да ти говори и да не си прочел един стих от Библията. И да ти каже: иди кажи това и това, и то е от Библията. В моя живот имах един случай. Бех в Чили, когато на Арангеловата задушница са присъствали 1,5 милиона хора на задушница. 1,5 милиона в гробищата са присъствали в Сантьяго. И целият град вървеше по улицата, тълпи от народ, по алеите, по улиците, беше пълно, представете си, 1 милион да излезе и половина по улиците. И тогава аз работех нещо по едно шаси, бех се качил отгоре на самоходно шаси, може би си ги виждали, по селското стопанство се използва там за лозята или не знам за какво, нали, самото шаси си има двигатели, се движи там. И изведнъж ме изпълни Святия Дух и аз започнах да говоря на език,
който не знаех. Никога не съм учил испански, не знам една дума испански и говоря на испански език. И видях, че всичките тия хора, които вървеха по алеите и улиците, се заковаха на место. Заковаха се и се обърнаха към мен. От лево, от десно, от тука. И тогава дойде един младеж до мене и ме каза, аз му казах да ги запиша тия думи. Аора и ел ора де ноестро муерто амин. Преведоха ми ги и те означават. Сега и всякога, дори до моята смърт, амин, предполагам, че съм казал, въздайте слава на Бога. Прославете Бога. Нали? Прославете Бога. Или нещо имало предупреждение. Защото веднага след заминаването ми от Чили на власт дойде Пиночет и вие знаете какво ги е правил Пиночет. Крал ги е там в стадиона и им е казал на тия бизнесмените по един лист да си напишат доходите и да си платят данъци. Те скъсали листата и ги пърлили. И тогава той е извадил 10 души или беше ти, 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 ти. Излезте напред. Качва ги на един хеликоптер и ги закарва над Андите. Има в момента действащ вулкан. И хеликоптера ги пуска в вулкана и всичко това е снимано. И го показват на бизнесмените там в стадиона. И на други ден всички бизнесмени се пишат точно колко им е доходите и колко им е данък. А него го обявиха за човек, който е извършил дейност против човечеството. Наистина много жестока история. А българите, които беха в Сантьянго, ги натоварили на един самолет, всички българи, и ги стоварили в Богота. Оттам им казали, тук българи не искаме. Какво съм говорил, не знам, но това съм го изговорил, изпълнен с Божия дух. А за да ми го каже това, Марселино се казваше, той е младеж, Марселино, той е разбрал какво съм казал, но аз пък не се сетих тогава да му кажа какво съм изговорил, защото аз не знам какво съм изговорил. Но тогава съм изговорил езици на говорим език. Той е брат в Бачо Киро на молитвеното събрание изговорил на говорим език. Сестра Цонка е изговорила думи, които не е говорим език, но е мъртъв език, който според случая. Но има случай, когато казва апостол Павел, когато някой говори на език, неговия дух, запомнете го това, неговия дух говори тайни на Бога, защото масово на времето в Божия църква се проповядваше нещо, което не е вярно. Когато некой говори на език, Святия Дух говорил тайни на Бога. Абе хора, как може Святия Дух да има тайни между Бога и Святия Дух? Ма няма тайни между Бог, Отец и Святия Дух. Не може. Е, ти ще ми кажеш. Ама аз не ти казвам. Аз ти казвам, че няма никакви тайни между Святия Дух и Бог. Те са едно. Няма тайни между Исус Христос и Святия Дух. Те са едно. Е, кой говори тайни? Твоя Дух говори тайни. Тайни дава му се на твоя Дух. Такава способност да изговори думи пред Святия Дух, на Святия Дух. Говори тайни на Святия Дух, а не чрез Святия Дух говори тайни. И аз съм свидетел на такива случаи. Аз имах мексиканци и помолих брат Цецо, покойния Светко Траянов, като бехме там на молитва, говори, викам, защото го чувам, че говори на някакъв като испански език, и ги питам испанците, разбрахте ли какво говори той? Вика, нищо не разбрахме, но всички думи са испански и са свързани с Бог, с слава на Бога и така нататък, с прославянето на Бог. Но самите речения не ги разбрахме. Защо? Защото Неговия Дух говори тайни на Святия Дух. Говори тайни, за да не може тия тайни искат да надникнат дяволите
обаче не могат да надникнат, защото това е тайна между Твоя дух и Святия дух. Както на човека се дава възможност да тълкува. Това не е превод. Един ден казвам и негативни неща. Един ден, един брат, нали, в доктор Лун говореше някакъв брат на език и пастира почина да тълкува. Но човека говореше на английски и аз малко съм учил английски, колко да мога да се оправя, знам някои думи. И човека повтаряше син, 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 син. А пастира тълкува. Син мой си, син мой си ти, днес аз те родих и така нататък. Викам, чакай, брате, на английски син не е син, а е грях. Може някой от вас да знае английски. Думата син означава грях. А ти тълкуваш син мой си ти. Господ изобличава, а ти мажеш отгоре. Ти ли ще ми кажеш, бе? Еми, няма какво да ти казвам, това е положение. Ако искаш. Не може да тълкуваме от какво ни дойде на ум и на... То се дава, просто се дава в същия момент. Два пъти ми е било само дадено да кажа, като говори някой на език и аз го казвам. Това ми се дава в момента и аз го казвам. И така, има такава дарба, за съжаление я няма в България. Защо? Защото никой не се моли за тия дарби. Оплашени са християните, че това е от дявола. Защото фалшиви пастири говорят от амвоните, говорене на езици, тълкуване на езици от дявола. И хората са оплашени. Ма не ги слушайте, ама те са пастири. Кво като са пастири? Нема такова нищо. Какво казва апостол Павел? Оня, който говори език, да се моли за дарба тълкуване, за да може, защото ако говорите езици, които не се разбират, ти се насърчаваш това, дето говориш език, ама църквата не се насърчава, освен ако има тълкувател, който да тълкува. И има ред в тълкуване. Веднъж един брат беше отишъл в една такава църква. Говориш ли език? Говоря. Говори. Ама ти ще ми тълкуваш. Ама аз не мога. Ама не може. Апостол Павел е заповядал да не се говори език, когато не има тълкувател. Само ако има тълкувател, тогава да говорят на език. В църква, а у дома да си говори цяла нощ, ако иска. И трябва да говори. Защо? Защото казва апостол Павел, че когато се молиш с ума си, ума се уморява, запомнете го. А духа не се уморява. Може да се молиш 5 часа на език, няма да се умориш. Ако се молиш един час с ума си, ще се умориш. Ума се уморя, защото ума е от материята, от плътта, от мозък. И затова казва, ще се моля с ума си, ще се моля и с духа си. И с едното, и с другото. Но в църквата предпочитам да кажа 5 думи на разбран език, отколкото 1000 на неразбран език, който никой нищо няма да разбере. Обаче дома ще се моля. И какво казва там? Не забранявайте да се говорят езици. Заповед от Господ. А пастирите забраняват да се говорят езици. Защото не били от Господ. А тук пише в Библията, не забранявайте. Не забранявайте. И ония, които им е дадена такава дарба да говорят езици, да говорят и да не се съобразяват с човеците, а всеки човек, който има тая дарба, разбира какво става, когато говори на език. Изпълнява го Святия Дух, изпълва го със сила и го изпълва радост. Има обаче фалшиви кръстници и ние знаеме, тук имаме един брат, знае такъв случай, няма да казвам имената. Имаше една сестра, идваше на дружба, окаяна работа. Доведе дъщеря си, носи едно бебе, викам къде е мъжа. Ми тя не знае бащата, ми тя не знае кой е бащата. Ма как не знае, бе? Как, от кого е това дете? Ми тя не знае. С един, ходила с един таксиметров, с един брат от Божия църква, с един брат от не знам коя църква и сега не знае. И целият дом е в това морално състояние и тя ги кръщава със Святия Дух.
И отива там една сестра, молят се и идва не говорене езици, а пророческа дарба. И духа почва да й говори. Сега вземи един чувал и сложи в чувала 300 лева. И тя взима един чувал, слага 300 лева, не знам дали така беше, може да ме оправят тие, които знаят историята. Сложи го сега на гардероба, сутринта чувала ще бъде пълен с пари. Сутринта тя взима чувала, обаче 300 лева си стоят. Дявола говори. За което тая мила сестра я убеждава, че това е Святия Дух. Ами да, аз напълних чувала, обаче дявола ги открадна. Открадна парите. Не е за смех. Това са лъжливи духове, които може... Внимавайте! Кои хора ходеха по църквите и полагаха ръце? Жените ли? Кои полагаха ръце? Апостоли. Защото е възможно и това става причина след това, тия хора никога да не се съгласат да се молят за кръщение със Святия Дух. Необходимо ли е кръщението? Ами необходимо е. Защо? Защото Исус заповяда на апостоли. Какво им каза? Ходете си на църква, пейте си песни там, нали, един от вас да ви проповядва и немате проблеми. Стойте в Йерусалим, докато се облечете със сила отгоре и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и по целия свят. Защо е необходима тая сила? Ето онзи ден аз ми се даде такова откровение. Няма никакво значение какво говорят хората за вас. Няма никакво значение какво мислите вие за себе си. Няма никакво значение какво вие мислите за другите човеки. Но има голямо значение да се молите за сила отгоре и да ми бъдете свидетели. Защото не може без тази сила да бъдете свидетели. Нищо не се получава. Ние знаеме, там в доктор Лонг имаше едни млади хора, амбициозни, нали, завършиха някакъв курс, там Филип ли какъв беше, и отиват мисионери в едно село в Северна България. Нали, ожениха се момче и момиче, отидаха там, вземаха квартира, отидаха мисионери и след 5-6 години идва дома и казва: брат Петър, нищо не става. Какво бе? Нито един не иска да повярва. Всички ни се подиграват, вече сме закъсали, имаме десетина кокошки, вика, да събираме яйцата, да ги носиме тук в София, да ги продаваме, да имаме пари за хлеб. Е, кой ви преди там мисионери, бе? Ама нали трябва да отидем по целия свят? Ама каза ли ти на тебе Господ, иди? Ама той нали каза на апостолите? Ама на апостолите им каза, ама те беха облечени в сила отгоре. Ти, момче, облечен ли си в сила отгоре? Ели си прочел там, некви курсове си изкарали, айде и тръгваме за чужбина, мисионери. Нема да стане. Без тая сила отгоре не можете да устоите. Не можете да устоите. Защото Святия Дух действа със сила. И ние знаеме и сме уверени как Той действа, когато сме били притиснати или заплашвани, или каквото и да е. Пламен, да не ми се разсърди, но вървехме из улиците на София и той ми казва: абе, стига си говорил против тази държавна сигурност, бе. Мълчи, бе. Не говори за тия там от държава. Ти не знаеш колко са страшни, бе. Може да ти смачкат, да те унищожат, бе. Аз му казвам: Пламене, а ти не знаеш колко е силен Бог. Какво искаш да кажа? Викам: като дух на Господ и няма да има държавна сигурност. И се спре Пламен, така вика: брей, помниш ли? Не помни, ето, видиш, не помни. Брей, един ден минаваме по същата улица, след промените вече няма държавна сигурност. И спрех го и викам: Пламене, помниш ли тук какво си говорехме? Помня, помня какво си говорих. Като духне Господ, няма да има държавна сигурност. Това трябва да имаме в предвид. Защото иначе, кога стана апостол Петър, какво на Петдесетница говориш? Вие го разпънахте, когато един езичник, Пилат, искаше да го пусне,
защото не намери никаква вина в този праведен. А вие, вие сте убийците му. Вие това, вие, вие, а по-рано беше го страх. Оплаши се. Защо сега не го е страх? Защото вече е пълен със силата на Святия Дух. И запомнете, когато Святия Дух работи, повтарям го да го запомните. Той, ако ви прати некъде да кажете на некой цар, господар, владика, кажи му това и това. Отивай го, казвай, не се бой, защото Господ ще те защити. Той ще те опази. Може да скачат, да рипат против тебе, да те заплашват, но Той ще те запази, защото изпълняваш Неговата заповед. Необходимо ли е това кръщене със Святия Дух? Много е необходимо. Много е необходимо и затова сега църквата сме се превърнали в теоретици на християнството. Брат Никола ми се обажда, нали, те повярваха в последствие там в Чехия, а вика, тръгнахме така от село на село, нали, изпратиха на Божидар 4000 лева да си направи операция. И той ги пояде парите. Те, Никола и жена му. Жена му си продаде колата, за да му прати да си направи операция. Той си направи там такава лапка и сега няма какво да яде, защото не мога да зареди лапка. И сега трябва тива пари, ама трябваше да си направиш операцията и Бог ще те да те благослови и щеха да се намерят и пари, и за храна, и за всичко. А сега сънувал е майка му, че майка му казала, тук ще дойдеш при мене в дупа. И раната му кърви и той нема, ама откъде да ги вземе? Той разчита на мене. Аз, ако имах една банка там от 1 милион или 1 милиард, какво са 2000 лева? Да му дам на човека да си направи операция. Но ако има такъв по света, който е милионер и иска да помогне на Божидар да се спаси живота му, вече няма да му ги даваме. Ако пратят, ще ги занесем една лекара, който ще го оперира. Защото му не имаме вече доверие, той ще ги изяде. Това е положението. Това е истина. И така, запомнете, че тая дарба съществува и днес. Но, за съжаление, почти е приключила и тия братя в Чехия казва, абе тръгнахме, викаме, тук пише да отидеме да благовестваме, Господ ни изпълни със Святия Дух, почнахме да говорим езици, отиваме, срещаме хората по улицата, болни, куцат, искаш ли да се помолим за тебе? Искам, как да не искам, вярваш ли? Вярвам, молим се и Бог ги изцерява. Бог ги изцерява, върши чудеса в Чехия. При нас няма да стане скоро, докато ние не се облечем в сила отгоре. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Един ден бехме в сестра Мария Крепс. Не знам, помниш ли? Помня. Мария Крепс беше една много мила душичка, много гостоприемна, винаги усмихната, дома й беше отворен, събирахме се. И тя се молеше дълго време да проговори на език, обаче така си отиде без да говори език. Но тя имаше една друга дарба, която не е записана, аз чета там по богословите казват, има 9 дарби, не са 9, 10 са. Има една дарба, която се казва дарба на помагане. Ама тая дарба трябва да го правим без никой да знае. Лявата ръка да не знае какво дава дясната. И да се прави тайно, да се помага тайно. Но тя така и не проговори на език. Но бехме у нея на гости и имаше една сестра Кина, която имаше дарба да тълкува. Когато тълкуваше сестра Кина, не можеше да се противоречи една дума да каже излишна. Всичко се казваше точно на място. Но аз, както винаги, проверявам и се съмнявам. Казвам, Господи, ако дарбата на Стракина е от Тебе, нека да говори, да ми говори на мене неща, които само аз знам, и да не произнесе името ми. И да не произнесе името ми.
И тя говори за брат Светко Траянов. Това, ако не се оплаши, ще бъдеш като Исус Навин. Но ако се оплаши от комунистите, от атеистите, ще умреш. Следващия съм аз. И тя казва, явно духа в нея казва. А ти, иначе на всичките, които присъстваха, им каза имената. А ти, който си до него. А от другата страна е прозорица. Аз съм до него и следва прозорица. И става дума за мене. А ти, който си до него, не се съмнявай, защото ти пък, ако не се оплашиш от атеистите и от антихристите, ще бъдеш като Халеб. Дълбока старост, ще доживееш до дълбока старост. Какво се случи с нас? Подгониха ни, когато бехме първоевангелски. Няколко пъти ми викат по държавна сигурност, заплашват ме, правят ми и ценират ми автомобилни катастрофи, храниха ме с изотопи, храниха ме с метил, храниха ме с солна киселина, искаха да ме отроват. Какви ли не номера, но аз не се плашех. Той имаше сестра, която работеше в държавна сигурност, работеше на еквалавката. Какво му е говорила, не знам. Обаче той дойде в Първа Евангелска и каза, аз повече няма да ходя на църква. Защо бе, братци? Ами имам си съображения. Имам си съображения. Оплаши се. Ма не бой се, бе, човек, бе. Ама че ни пратят в затвора, бе. Ма какво като те пратят в затвора? Ето ги отидаха количевите, братя, в затвора. Нали и мен ми казаш, ще те пратим в затвора, 7 години затвор. Викам, колкото ме пратите, там ще ми осигурите квартира, отопление, осветление, храна, облекло. Какво ме плащате в затвора? Некой убие човек и го осъдят на 15 години, той лежи 10 години, пуснат го и живее. Аз не съм убил човек, какво като идам в затвора? Абе, идвай си, не, оплаши се, разболя се и умря. Верно ли беше тълкуването на Стракина? Вярно е. Ето аз доживех до 82-а година. Не казвам колко ще живея, това е Божа работа. Нали? На крака съм, здрав, прав, на 82. И аз чета тук в Фануиловата дъщеря Ана, дълбока старост на 83 години. Дълбока старост. За Библията е дълбока старост. Направиха ли ми нещо атеистите? Нищо не можаха да ми. Пръщаха агенти от държавна сигурност, от контрразузнаването, не знам какви. Нищо. Защо? Защото Господ казва, ако не се оплашиш. А ония, които се оплашиха, какво стана с тех? Израелтяните, кои не се оплашиха? Халев и Исус Навин. А ония пуснаха слухове. Там земята поглъща жителите си. Къде видяхте, че земята поглъща жителите си? И пуснаха слухове и хората се оплашиха и Бог каза. Тия са гледвачи, до един ще бъдат изтребени. И тия, които им повяраха, обратно в пустинята, за да бъдат изтребени. Затова, ако некой ви заплашва за това, че вярвате, който ще да е роднина, близък, далечен, не бой се! Ти вярваш в царя на царете и Господ на господарите. Никой нищо не може да ти направи. И говори истина. Ако говориш език, говори, говоря език. Ако не говориш, казвай, не говоря език, но вярвам, че може Господа му употребява с друга дарба. Ето Панчо го употребява с видение или с нещо друго. Ние ще видим после, че има и различни служения. И всичките служения, и всичките дарби са от един и същи дух. И това е утешителят, който Господ Исус го изпрати от Отца за тия, които искат. Които искат. И когато се явят такива, които ви кажат, ама то е за едно време, защото сега, ако се молиме Бог да ни прати Святия Дух, може да бъдеме обладани от нечист дух. И на това Исус Христос отговаря. Ако синът ти поиска хляб, камък ли ще му дадеш? Ако синът ти поиска риба, змия ли ще му дадеш?
Ако синът ти поиска яйце, скорпия ли ще му дадеш? Вие, които сте зли, това е истина. Зли сме, човеците. Вие, които сте зли, знаете да давате добри давания на синовете и дъщерите си. Колко повече милостивия Бог ще даде Святия Дух на ония, които му искат. Ама които му искат. А които му не искат, няма да. Защото аз отивам там при нашите братя баптиха. Ако иска Бог да ни даде Святия Дух, да го даде. Ако не иска, да не го даде. Ние нема обаче да искаме, защото ами като не искате, нема да ми го даде. Но ония, които искат. Необходим ли е? Необходим е. Много е необходим за църква. Некъде прочетах ли, некъде в Кърджали, ако не се лъжа, една православна християнка коленичила и се молила там в църквата, изведнъж се изпълва Святия Дух и тя почва да говори на език и да пророкува. Обаче се стъписала и оплашила се и казала на свещеник: нещо стана, какво става с мене, дявола ми е нападал. Той обаче бил просветен и казал: не бой се, сестро, това е записано. Не бой се, не бой се, говори, говори. Ама той е бил просветен. Ако е бил друг човек, млъквай! Млъквай! Знаете какво каза владикът? Аз не съм му разрешил да се моли за болни. Аз не съм му разрешил да се моли за дарби. Той трябва да разреши, нали, специално разрешение, подпечатено, като Ванга на времето брат Иван Бабулев, и тя му казала: чувствам се добре само когато съм в църквата. И той казал: ми ходи често на църква, стой в църквата, по-често в църквата. Страх ме. От кой те е страх? От Светия Синод. Ма как ще те е страх от Светия Синод, бе? От Светия Синод ме е страх. Да седа все в църквата. И какво правеше Светия Синод? Половината от Светия Синод казваха, че Ванга е от Бога. Ванга е от Бога. Искам да цитирам, аз съм писал писма на някои владици, митрополити, и казвам: а как може, викам, да проповядваш там, че Ванга е от Бога? Ма тя, вика, преди беше от Бога, ама сега като взема, почна да взима пари, вика, и дявола почна да я върти. Не е така. Вижте, ония, които имат възможност, последните думи на Ванга: Боже, Боже, сега като отида долу, какви мъки ме чакат. Това са нейни думи записани и ги показаха по телевизия. Това Божи пророк ли? Така ли отиват Божите пророци? Долу. Това ли са апостолите? Това ли са светиите? Отиват долу и ги чакат страшни мъки. Но трябва да се говори истината, а не да се замазват нещата. И така, брати и сестри, ония, които говорят езици, да се молят за дарбата тълкование, защото, за съжаление, не чувам такива тълкователи да има, а когато аз съм свидетел, имаше такива тълкователи, се оказва, че 90% от тях беха фалшиви и си тълкуват какво си искат или тълкуват, което им казват от Държавна сигурност. Бог и днеска говори. И днес Господ говори. И затова ние вярваме така, както са записани тия. И аз съм слушал, нали? Святия Дух е даден един път завинаги на Петдесетница. И повече не е слизал никъде Святия Дух. Така ли? Нали чухте тук? В дома на Корнили, в Самария, в Ефес. Нито сме чували за Святия Дух. Приехте ли Святия Дух като повярват? Нито сме чували за Святия Дух. Нали, ето, не са чули. Един път ли само? Нема един път. Винаги от тогава са минали 2000 години и Святия Дух ще действа и сега, и утре, и други ден. Православната църква на Петдесетница хвърлят едни листа, не знам какво се казваше това растение, което е символ на Святия Дух. Църквата хвърлят и всеки гледа да пане от това листо и да си занесе Святия Дух от дома. Ама това листо не е Святия Дух.
Святия Дух е сила отгоре. То ли сто, то е символ. Дали както е заповядал да се на цветница и евангелист. Какви са тия върби? Еми такива пише окичете на празника шатро разпъване, окичете къщите си с речни върби. Записано е в Библията. Окичете къщите си с речни върби. Ма то е старо за. Така е. Нали? Но хората го вярват. Ние няма да го вярваме. Ако искате, го вярвайте. Това си е ваш проблем. Защото си мислите, че като не окичите къщата си с цветя и с речни върби, вие сте по-праведни от ония, които окичат къщата. И кой по време на комунизма окичваше къщите си, оне, който не беше го страх от атеиста. Той си слагаше и върби, той си слагаше и цветя на вратата. Другите ги беше страх. Беше ги страх и затова не смееха да сложат върби. И аз съм свидетел на такива, които се опитваха на Възкресение или на Цветница, фърли тия върби, махай ги тия буклуци тук. Не навсякъде, но, например, в доктор Лонг си спомням, че на Цветница на всеки стол имаше едно парченце върба. Тя е методистка евангелска църква, но не се срамуваха да сложат върбите на стол. Това оказвам, между другото, за да може да почитаме и да уважаваме едните и другите и да не се правиме на по-праведни и по-святи от другите, когато не сме по-праведни. Когато не сме, защото аз съм свидетел и ви казвам, ето вие чухте тая жена от Англия, какво пише. Аз съм от консервативно евангелско семейство. Сигурно няколко поколения. Нито пуша, нито пия, нито взимам наркотици. Но по-надолу пише. Но всички грехове, които един човек може да извърши, съм ги извършил. Нито пуши, нито пие от консервативно евангелско семейство. А всички грехове ги извършил. И това е, за съжаление, с много хора, които закъсат и почват да хитруват. Ама не, аз съм от четири поколения, ето тук Цвети ще ви кажа. Аз съм от четири поколения евангелистка. Колко аборта имаш? Един. Улихме си и си отидах. Излизам, тя казала на Цвети. Абе четири, ама ме беше срам. Ако беше казала четири, Бог щеше да изцели. Отиде си, умръст. Защо? Защото лъжи. Дали си от четири поколения евангелист? Четири поколения, четири аборта. Четири убити деца. Не ги съдиме тия хора. Знам и повече има такива. Но който си каже, греховете получава и царение. Който ги крие, няма да получи царение. Не ги получава, защото той иска да мине за светец. Не може. Не може. Има Слово Божие, на което апостол, на което Святия Дух пази авторитета на това слово. Апостол Йоан казва, повтарам го, чуйте го. Ако некой види брата си, че съгрешава, нека се моли за него. Бог ще му даде живот. Но ако съгрешава несмъртно и върши несмъртен грех, ако съгрешава смъртно, не казвам да се моли. Това означава, че няма смисъл да се моли. А какво трябва да направя, ако е съгрешил смъртно? Да изповяда греховете си. Ако некой каже, че не е съгрешил мами себе си и прави Бога лъжет, но имаме ходата и при отца, и тъй, изповядайте греховете си един, други му и молете се един за друг, за да оздравеете. Това трябва да направи. Той, който е извършил, ама ще си засрами, ама ще му падне авторитета, че той е много голем светец, па е вършил такива гнусоти. Ами вършил ги, ако иска да живее, ще се засрами малко. Ама ще живее. А ако иска да си запази авторитета, заминава. Защото Господ пази Словото. Който съгрешава смъртно, не казвам да се моли. Излишно е, няма да стане. Който съгрешава за смърт, трябва да си признае греха. И да каже, това направих, онова направих, това направих. А не след като пострада да ми казва, като тая сестра тук, наблизо живеят и казва, еми брат Петре, аз я молих, казвам, извършила си смъртен грех, кажи Бог да те изцери.
Кажи Бог да те изцери. Двамата имаха един и същи проблем с краката. Мъжа и Бог го изцери. Ма той мъжа ми не вярва. Е, Димчо е свидетел. Отидахме при него, мъжа му крака му посинял и нейния посинял. Молиме се за него. Ама той вика вярва в православието, той ми носи козунаци, червени яйца. Ме викам, какво правиш ти с тия козунаци? Ама нема, аз не разрешавам тук козунаци да се ядат. Ме викам, дай ги на мене, ние ще си хапнем от козунаците. Какво се плашите от козунаците? Него Бог го изцери, нея не я изцери. Отрезах и крака. И после, когато отрезаха крака, вика, призна се, ами аз изговорих лъже свидетелство пред съда. Съдята каза, донесете една Библия. Донесаха една, служиш се ръката, служиш се ръката. Това, което говориш, истина ли? Истина. Истина. И аз го питам, защо само мене ме накара да се закълна пред Библия? Защото знам, че ти си християнка, другите са атеисти. На атеистите 100 пъти да ми дадеш да се кълнат, те лъжат и се кълнат. Ама ти си християнка. Съгреших. Ако беше го казала преди молитвата, нямаше да ти отрежда. Защо не го каза? Ами авторитета. Авторитета, че ние сме много правени. Ние сме много правени. И така, брати и сестри, привършваме с тия дарби. Нали, казвах и за дарбата на помагания и ако ще Господ, следващия път ще говорим и за различните служения в църквата. Един Бог избра за такова служение, друг за друго служение. Нека да учитаме тия, които служат в църквата по един или друг начин, защото всички сме части на едно тяло. Части на едно тяло. И това, че ние отричаме някои части от тялото, не означава, че не сме, казва апостол Павел, в тялото, защото ти, който казваш, че нямаш видения, може па да имаш да чуваш Божия глас, да имаш слух, ако нямаш око. Или може да си спомагателна ръка и съчувствително сърце, също е дар. Нали, призовавам тия, които ме слушат по целия свят, ако могат да изпратят средства за операцията на Божидар, която ще струва 2500 лева, толкова или 3000, за да се оперира, иначе той е сънувал сън, че майка му, която е починал, му казва, ще дойдеш при мене тук в дупката. Това ще се случи, той ми се обади, плаче по телефона, съгреши, подигра се с нас, с това, което Господ направи за него и сега лапката не работи, защото не може да я зарежда. Той си мислеше, че ще спечели много пари оттам и тогава ще си има пари и за операция, ама не се получи. Защо? Запомнете защо. Защото парите на дарителя се пращат за там, където е желанието на дарителя. Аз не мога да ги раздавам където не трябва. Ето сега една жена от Англия се обажда, ще ви изпратиме, аз ще ви изпрата малко пари за отоплението. Отоплението ще бъде 250 лева на месец. Нали, това поискахте, ето ги. Нали. Тия пари не мога да ги дам за операции, не мога да ги дам за нищо друго. Ако някой прати и каже за операцията на Божида, да. Но аз не имам толкова пари, 2500 за да давам на този за операция, на този за еди коси. Ще прочета всички тия, за които се молиме. И след това ще помоля, ако някой има, да прослави Бога, да каже нещо. Божурка, има проблем с левия крак. Молиме се за изцерение. За съжаление, нейната дъщеря пожела да се върнат книгите обратно. И тия книги ние знаем, че вътре има неща, които са неугодни на Бога. Ставаше дума за един пелин.
Тя си иска Елин Пелин да й се върне. Той е народен писател. Какво става с Елин Пелин? Миналия път ми казах. Най-големият герой, български герой, е Андрешко, който учи хората да не дават данъци. И като не дават хората данъци, и България ще цъфне. Не може, обаждат ми се от Германия, Валерий ми се обади, он ден казва, леле, ти не можеш си представиш ми данъци. От Америка, страхотни данъци в Америка. Но въпреки това викам, гладен ли си? А, как ще съм гладен? Заплатите са 5 пъти по-големи от България. Ама, даваш данъци. Доколкото знам, в Германия има 10% данък за вярата и за опазване на вярата и на паметниците на църквите. Нали, всякакви видове църкви. Евангелски, православни, католически, от тия 10% отиват за църквите. И Бог ги благославя. И Бог ги благославя. А Андрешко вика, няма да плащаме. Нали, оня ден говорихме и за Фют и за това дедо Матейко, като отишъл в небето, има ли кръчми? Пита ангела, има ли кръчми? Ха-ха-ха, хората се смеят, учениците го чуят, ха-ха-ха, в небето нямало кръчми. Това ли трябва да се пробава? Това ли на децата трябва да се пробава за кръчми? За кръчми. Но дано Господ се смири над Симеонка, но Симеонка ще бъде изобличена, защото тя направи Димчо лъжет. Тя лъже, че Димчо е вземал натуралните актове, че той е вземал откранали книгите. Аз съм свидетел, има още трима свидетели. Когато бехме двамата с него, тя ми каза да дойде Димчо и каквото има за изфърляне тук, изкарайте. Защото в стаята, дето и майка е, е пълно с книги и тя не може да диша от тия книги. Нема въздух. Пълно! Тя е работила печатницата и е влачила там книги. И аз се попитах, абе, ти нос взимала ли си от печат? О, Боже, какво говориш? Толкова книги съм отвлекла. И сега Симеонка каза, не е верно. Кое е верно? Майка ѝ каза, че е верно, тя каза, че не е верно. И донесе тук две книги, каза, е тия две книги, майка ми е донесла, вика, от печатница. Кво да ги правя? Вика, фърли кофта за буклук. Не ме карай, не ме питай мене какво да ги правиш. Затова викате ни да се молиме и Господ казва, очистете дома си. Нема да го очистим. Еми, какво да правим? Нема. Къде го измихните това пак да си очистваме къщата? Ма Бог го казва, бе, не внасяй никаква мерзост в къщата си. Кой къде ходи по чужбина, по Африка, по Латиния, носят от там боклуци. В Кито, Кито е столицата на Еквадор. Самолета каца на... той е на много голема височина, не помна колко голема височина е града, но макар че е на екватора, климата е добър. И като отиваме там да си купиме някакъв подарък, спомен от Кито, знаете ли какво предлага? Скалпове на индианци. Отрезани скалповете и изсушени. И нашия там българ, абе да се изземе по един, абе за какво ти е това бе, да го носиш в къщата си? Абе за какво ти е това да го влачиш тук от Латинска Америка да си занесеш дома? Ще ви каже, Пламе, отиваме една сестра, залепани такива разни фигури, черни, абе сестро, махни го това, ама това е произведение на изкуството. Ами не може, няма да стане. Ако искате, слушайте ме. Ако не, вие си знаете. Молете си, дай Боже, Господ да ви чува. Ама Бог изцерява всички и болни, и здрави, и вярващи, и невярващи. Да, изцерява. Тие, които вярват. Продължаваме. За Кристина, Розалия и Васил. Господ да ги помилва. За Кирчо, проблеми с кръвното. За Хавина, главоболие. А майка и шум в ушите. За Елена, майката на Руми, кръвно, високо кръвно. Цветелина, паране, бодежи, безсъни и нервите.
За Елия, щитоведна жлеза, за Слабка, разсейки в черния дроб, Николай, Марта и Емилия. Сутринта се обади сестра Марта и казва, брат Петре, всички сме болни, защото вика, критикуваме Бойко Борисов. Ами викам, не го критикувайте, ама ние се оправдаваме по този начин. Критикуваме Бойко, затова сме болни. А иначе сме, да не говорим какви светци сме. Абе, сестро, болни сме, защото сме грешници, бе. Абе, дай да се опомним и да си изправдаме греховете. Даниел, оперирана от черния дроб, има проблеми. Брат Методий и дъщерите му в САЩ, Димитър в Чикаго, Валерий Домич, да, в Германия, Никола и Божието дело в Чехия. Чуваме там, че Господ върши чудеса. Николай в Сингапур, Здравка в Италия, внуци и правнуци. Йоанка, 15 годишна оперирана от тумор в главата. Сандра, 11 годишна оперирана в генитали. Антуанета, покаяни и освобождени. Нора, съвършено и царени. Петя Теменушка, Георги, Павел и Ралица, за съвършено и царение на Петя и благословение на целия дом. Йосиф, Грета, Максим, Делма и Хилда, Израел. Елма, Александър, Димка, Авигея и Силап в Израел. Като четех сега родословието, там срещнах от потомците на Яков, Силап, някой си. Антония, дъщерите и зетовете в Израел. Николай и Цветанка, за изцелението на Цветанка от псориазис. Пламен, Нева, дъщери, зетове и внуци. Мартин, Цветозар и Кристиян. Отклонили се от пътя на вярата да се върнат в кошарата. Бойка и Димитър. Бойка, дъщери, зетове и свекърва. Бойка за работа. Иванка в Гърция за изцеление. Йонка, Русица и Ангел за изцеление. И нова работа за Ангел. Даниел за мир в училищата. Защита на християнските семейства и на това едно християнско семейство в Пловдив. Имаше отговор. Не може да има благословение в едно семейство, ако мъжа или жената си изневеряват. Това семейство се разпада. Антони в Англия, рак и износена ябълка на тазобедрената става. Петка, съпруга на Антони и нейните роднини, Радка, Илиана, Иван, Ивелин, Василка, Верка, Йордан, Филип с мултиплена склероза, Филип. Радка, болница в Дупница. Герасим и Ана, развързане от демонични насилия. Да ме чуе, пра Стефан, ако не изфърли книгите на Дан Браун, няма да стане. Дан Браун трябва да излети от къщата му и да ги изфърли. Ама те са му много ценни. Валерий, стрес и задушаване. Сестра Станка, съпруг, дъщери, внуци, пълно, духовно, душевно и физическо изцеление. Яна за апетит. Калинка от Балчик, изгорена ръка, бързо да й оздравее. Красимира, сестра Красимира, изцеление на очите и сърцето. Димитър. За финансите и Жанет за изцеление и спасение. Лили става сама на проходилка за покаяние на внучките й. Мирослав в Германия, Господ да го укрепи и да му помага. Йордан, равновесие, краката и говора, дом и чада. Цветомир и Снежана за чадо. Милка, рак, голямо подобрение. Стабилизирала се, обаждат се от Замилка, че е много по-добре. Град Пещера, ще се молиме Господ да ги отстрани. Димчо, Гергана,
дома им, роднините им, Ваня, Димитър и целият дом и род и на двамата, Даниел и Пламен, за работа в Англия. Обажда се мисла майка им, те са в Англия, търсят работа, но не могат да намерят. И така, това са тия хора, които ги предлагам, има още две бележки. Господи, помагай ми да възлагам всичко в живота си на Твоята любяща грижа. Амин. Благодаря Ти, Господи Исусе Христе, алилуя, сестра в Господа. Господи Исусе Христе, молим Те, опази София и България от катастрофални земетресения, наводнения и други природни бедствия, а също така и от вътрешни и външни врагове. Амин. Това са нуждите. Има ли някой, който иска да прослави Бога? Кажи, Плав. Да се помолим за Кристиан, че е с висока температура. Кристиан? Добре. Брат. Тя е във болница. А ти как си? А за тебе? Главоболие имаш. Добре, се молим. Стайко. За Васил да се молим. За Васил, за очите. За очите и много кашля и когато кашля храча кръв, а и също и повръща по една шепа пред кръв. Хоре, прелезете, ми иска да влезе в болница, той не иска да влезе в болница и не знам какво ще направя с тема продукта за мен. Никой не иска да влезе в болница, но когато се наложи, трябва да приеме това факт и да той не иска. Казвам ли какво е положението с тема и моите здравословни проблеми. И за твоите здравословни проблеми, някой ми каза за... Има проблем с пердено окото, искат му 1000 лева, така е. Докторите, брат Жоро. Чухме се с сестра Васка от Гърция. Е, какво правят? Брат Йордан, жив ли? Началото на матча се върнат. Да се молим за Хаджи Йордан. Не казах какви са нуждите, Господи знае. Да се молим сестра Васка, брат Йордан. Деца и внуци, кажи, брат. Се молим за моя тъст, дига висока кръвност и за моя приятел Нено. За тек се молим сега отделно, долу ще слезнем и се молим за вас. Имайте вяра. Двамата имат проблеми, болни са от рак. Ще се молим за Бога. Моля? Само той е болен. А, само той ли? Добре, извинявай. Вярвай, сестра Цветанки. Нека се помолим аз, много рядко дори не казвам за Бога. Сърцето ми за високо кръвно не ми помагат лекарствата. Никакви лекарства не ми помагат. Добре. И искам да прославя Бога. Миналата седмица беше, както ми с цяло. С мокрия пръца в ръката. Ние в стаята там на Тони, където са цветята натрупани, отдолу има ножица, такова има контакт с огърната, да. И всичко, ами се... Ударените тук. И аз с парцала, като минах, то се закачи, да, не аз тогава видях, че са оговорени. Парцала ми се закачи, но благодаря на Бог, абсолютно нищо ми нямаше. Бог ме е запазил. Е, ми е запазил те, Господ. Да се молим и за Васил, за Истина, и за Васил, и за Антуанет, за, да, за пълно и царение и спасение. Добре, брат Иво. Имам проблеми с кръста. Иска да го оперират, Господ реши. Амин. Добре, ще се молим. Има ли други? Няма. Добре. Да се изправиме. Господи, слава. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти, че имаме тая възможност да идваме при Тебе, Твореча и Господар в Вселената. Идваме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син. И Те молиме за всички тия човеци, които ги предложих, за тия, които сами предложиха с дигане на ръка своите нужди,
Мини, моля те, Исусе, от глава на глава, от сърце на сърце, докосни ги и чрез силата на изцелението в Твоето име, нека те да бъдат развързани, освободени, изцелени и възстановени, защото Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ у народа. Господи, помилвай ни, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Господи, смили се за нас. Слава да бъде на името Ти, алелуя. Благодариме Ти, Господи, славиме Ти и Те величаме. Господи, благославяй ни, изпълвай ни със силата Си, Душе Святи. Имаме нужда от изпълнението на Святия Дух и затова Те молим и посети ни свише отгоре. Сила дай на Твоя народ. Господи, уверени сме, че само ние, които са облечени в сила, ще устоят на идещите изпитания върху цялата Вселена. Ние виждаме какво става по целия свят. Ние те молиме и за град Пещера, ако им предстои нещо, катастрофално земетресение, пожар или нещо друго, смили се за тях, Господи. И виж дали няма там или в България 10 души праведници, които да се застъпат за Пещера. Молиме те за тия, които проповядват фалшиви учения там в евангелските църкви и настроиват евангелските християни против православните християни или настроиват православните християни срещу евангелските християни или настроиват българи срещу турци, турци срещу българи. Изобличи ги, Господи, набележи ги, разкри ги и ги изобличи директно, Душе Святи, защото това не е Твоята воля, те да воюват по плът, а да се обичат като братя и сестри в Господа, защото Ти си умрел за едните и за другите. Молиме Те, Господи, да се смириш над жителите на Пещера и да дадеш шанс за покаяние, да се покаят както са се покаяли жителите на Ниневия, за да живеят. Молиме Те, Господи, за брат Имо, докосни се до кръста му и цери го. Премахни болката в кръста, дяволе, махай се от моя брат Имо, махни се от тялото му, освободи тялото му и отивай там, където Бог ти определил място. В името на Исус ти заповядваме, болесни души, напусни тялото на Цветелина. Господи, възстанови нервите им, ти регенерираш и нерви, и неврони, всичко в човешкото тяло възстанови я съвършено. Господи, молиме Те за сестра Васка, брат Йордан и целият им дом и род там в Гърция. Молиме Те за Иванка в Гърция, за Ради и за брат му. Господи, помилвай ги. Молиме Те за нашите братя и сестри в Германия, в Чехия, в Америка, в Канада, в Сингапур, в Южна Африка. Господи, молиме Те за моята сестра, която ще пътува обратно за България. Бъди с нея в това пътуване. Тя е на 76-7 години вече. В немощта си, Господи, помагай да се прибере жива и здрава България. Благослови внука и благослови дъщеря и зети. Води ги към спасително покаяние. Господи, молиме Те за Кристиан, който има температура. Господи, благослови дечицата на България. Ето, чуваме родителите да изповядват, че щом се възстановят децата им и ги заведат на детската градина, на другия ден отново са болни. Ние те молиме, Господи, за нашите управници да се свестат от Министерство на просветата, да проверят какво става по тия детски градини. Защо дечицата на България се връщат болни? Молиме Те, Господи, ако това е поради греховете на родителите, изобличи родителите. Ако това е поради грехове на учители, изобличи учители. Господи, ние те молиме за този наш брат, който е баща му иранец. За теб няма никакво значение. Той те е приел за твой личен Господ и Спасител. И затова те молиме да го докоснеш със силата на изцелението. Душе Святи, мини от темето на главата му до пръстите на краката му, изгори всяка ракова клетка. Възстанови го, Господи, за се прослави името Ти. Амин.
Молиме те, Господи, да благословиш всеки един от нас, за сестра Имела, която е в болницата с болни ръце. Господи, помилвай я и цари я. Молиме те, и цари сестра Мара, и цари, премахни главоболието. Молиме те за сестра Нора, премахни главоболието. Господи, съвършено и царение дай. Молиме те за брат Тайко. Мир дай в душата му и здраве на тялото му, милост за Василий цари очите му. Господи, благослови Божи дари, помилвай го, дай му спасително покаяние и шанс. Господи, да се възстанови, ти можеш да изцеляваш и кости и стави. Разбира се, той разчита на лекарите да го оперират, разчита, че някой ще му помогне. Материални средства, но ето виждаме, че ти затвори ръцете на хората, сърцата им затвори, защото той постъпи глупаво, когато му предложиха тия средства да се оперира от лунини и така се греши, като наруши волята на дарителите. Сега му дай спасително покаяние на него и на съпругата му и на целия му дом. Молиме те, Господи, смили се за твоя народ. Молиме те за сестра Цветанка, Господи, молим те за съвършено изцеление на Антоанет. Съвършено изцеление. Милост за Красимир за подходяща работа. Милост за Бойка за подходяща работа. Милост за Йордан за подходяща работа. Милост за Данаил за подходяща работа и за всички други, които имат нужда и тези, които са в Англия. И имат нужда от работа, Господи, промисли за работа. Смили се за нас и помилвай ни, Господи, молиме те, изпълвай ни със силата си, Души Святи, молиме те, опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от катастрофални пожари и бедствия, защото ето и миналото и по-миналата служба дойде един брат, и каза, че е имал видение, че пламва крайбрежието на България. Огън се запалва там по крайбрежието. Ние те молиме, Боже, да опази страната ни и народа ни. Да опазиш България от външни, а и от вътрешни врагове. Спаси и помилвай нашите роднини, Господи. Привличай ги към себе си и спасявай ги. Смилявай се, смили се над тях. Господи, молиме те за всички църкви и деноминации в България, за духовно пробуждане и съживление. Не знам какво означаваше този сън тази нощ, но ти ми показа хора, които са с гипсирани глави. Не само гипсирани, но и заварени глави, като в маски. Ние те молиме, Господи, такива човеци, които са закоравяли, които са глухи за истината, отпуши ушите. Амин. Да чуят истината, да повярват и да се спасят и да не разнасят неверни учения, защото си ни предупредил. Който ви проповядва нещо по-друго от това Евангелие, от това благовестие да бъде проклет. И маса хора проповядват друго Евангелие. Те са против езиците, те са против тълкованията и пророчествата и навличат на главите си проклети. Ние те молим и тези учители, тези проповедници и пастири, които проповядват тия лъжи, да им даде шанс за покаяние и да не ги... Господи, поглобващно да им даде шанс да се опомнат и да се покаят. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Молиме Те, Господи, дай мир в Йерусалим и мир в Израел. Молиме Те за мир, Господи, в Сирия. Загиват много хора там, загиват наши брати и сестри. Мир в Ирак, мир в Иран. Мир в Египет, там имаме много наши брати и сестри, християни. Господи, те бягат към Европа и се надяват тук да намерят спасение. Ние те молим за тия, които подклаждат тия огньове там и тия войни, да ги изобличиш.
Молиме те да опазиш чадата си и ние знаеме, че тие, които устоят до край, ще наследат вечен живот. Молиме те за мир и в Украина, и за мир и в Русия, и за мир в Турция. Господи, смили се над съседите ни, гърци, македонци, сърби, романци. Благослови нашите брати и сестри в тия околни народи и нека да има мир на Балканите, да не се избиваме едни други, но да си помагаме с мир и любов, защото такава е Твоята заповед. Някога Ти ми говори на сън и казва, братя сте и сестри сте, само ако си помагате с мир и любов, ако се хапете, ще се изтребите. Слава да бъде на името Ти, това е Твоето Слово. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Молиме Те, благослови сестра Мариола, радваме се за победата там над... за нейния син Димитър, благослови го и него и Иван. Давай мир и радост на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молиме, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушения, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек, и бе распнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Сега да се помолим и за този брат. И Панчук има нещо видение после.